Срещу всички тези, които ни ограбиха, срещу всички, които ни мачкаха и унижаваха 23 години. Тя е моя личен протест срещу народните предатели и родоотстъпници. Това са нашите управляващи, безкруполни монополисти. И всички други, които ни доведоха до това мизерно, тежко положение, в което едвам издържаме, задъхваме се и нямаме силици, народа изнемогва. Мъкаме за България е моя апел към всички наши сънародници по света, които са се пръснали като опилци да дирят своето щастие. Те са там, защото ги прокудиха от тука. Тука е тяхното място и тука трябва да се завърнат, защото са тука тяхните семейства, тяхните родители, тяхните приятели. Тук са спомените и мечтите им. Те трябва да дойдат при нас и всички заедно да направим това. А сега ви поздравявам, скъпи сънародници, с моята песен "Мъка ми е за България", за всички вас. Благослови, братя и сестри Богови, мъками за нашата България, мъками за нашите деца, що се гладни скитат по света. Чужди край далече не познат, щастиете търсят да намерят. Хайде всички на хорото, приятели, да покажем, че българите умеем и на протестите да бъдем единни. Кой пропъща ни от България, кой ни нас ограбе и прокле, и в тъга е мъка ни закле. Цялата страна кой разсипа, смъка много тежка засипа.
братя и сестри българи, страх ли ви е правдата потърсите? Няма ли го вече онзи силен дух, дух на прадедите български? Няма ли го вече онзи силен дух, дух на прадедите български? Смело, братя! Ужасна, страшна nama партия, дето ставихме да нашата мъничка страна България, дето ставихме да нашата мъничка страна България. Никога няма да оставим. Децата ни след време ще питат, къде бащиния дом е България? Как звучат словата български, песните на някогашна България? Как звучат словата български, песните на някогашна България? Сърдечно вас благодаря. Никой! Като граждани, имате ли усещането, че в момента президента, избран от нас президента, който трябва да обедини нацията, ни обединява? Как ли ни тези 20 дни отделих повече време да чета и вестници, и информация от интернет? Да, господа политици, господа министри, господа депутати, господа апаратчици, трябва да знаете, че вече има интернет. Ние бързо достигаме до информацията от всякакъв вид. Колкото и да се изкривява, ние продължаваме и знаем, че сме граждани, не политизирани, не разделени. Ние ще задаваме тези въпроси. Както казахме, 1000 дни. Днеска може аз да съм на работа и да не бъда тук, но някой друг, мислиш като мен, ще остави телевизора, ще излезе на улицата, защото тук е нашето място. Ние не изземваме тяхната власт и техните функции. Ние не сме лумпени. Ние просто искаме въпросите, които са зададени. Този път без притискане от време, от Конституция. Всичко е безвремие. Само смъртта е фатална. Да променим обществения договор, да се възроди морала. Политиците и държавниците да държат на думата си. Да бъде всичко малко по-прозрачно. Ние да живеем щастливо, в мир и любов. Толкова ли е много това, което искаме? И нека да им дадем пример по демокрация. Това е демокрацията. Всяка личност е важна. Всеки живот е свещен. Няма право никой да ограбва хората. Няма и социалната държава в момента. Заедно сме по-силни. Съединението прави силата.
поляризацията, не на демагогията, не на разделението. Сега аз ви предлагам да чуем българския химн, да помълчим една минута, да дадем пример, достойно да отдадем почет на загиналите българи, които предизвикаха тази война, да отдадем почет на руския народ, който дойде, даде кръвта си тука, и да помолим политиците, още веднъж министрите, депутатите, да ни изопачават историята, да оставят на всеки един разумен гражданин като нас сам да прецени, сам да реши. Може ли да чуем?